Здравейте, приятели! Аз съм Хари и днес ще ви покажа какъв контент ще качвам и с кое. Това ще ми е първото дълго видео. Няма да е много дълго, но да. Ето с този звяр ще правя контент. Камерата ми е малко зле, но не е чак толкова голям проблем, мисля. Значи бях си пуснал един шорт, нали, първото видео в канала ми. Той е било шорт. И днеска ще направя първото дълго видео, защото бях писал в шорта. Внимание, скоро ще излезе първото ми видео и да. Но веднага след това няколко дена, два дена, бях на море и на разходка, няма кажа на кой град, и се разболях. И сега вече една седмица по-късно здрав съм, също съм малко болен и кажем това видео. Ето, може да видите на там. И да, благодаря ви, че гледахте и благодаря за последователите. И пишете в коментарите, защото какво мислите, че ще се окаже с този канал, добре ли ще се развие и така ли? Или пишете откъде се намирам. Така че, да, чао!